Разглеждаме секторите, ни разглеждаше може би 15 риби за ето само в това величина. Рибите не са големи, значи започваш от 20 см и минимум стигат до 50-60 см. Такива са, не са много. От такова място излизат страшно много риби, въпросът е рибите да не те видят, те са там, да си максимално предпазлив. Сега тук по-приятел, даже може да се вижда. Големи риби. Французите бяха хванали на тази река една пастъра 60 см. Има изненадващи големи риби. На езера не практикувахме преди самото състезание, защото нямаше сходни по условия езера като тези, които бяха на състезание. Много интересно слагат на рибите са изключително води, почти като на паника. Но има доста риби в реката. След състезанието обаче почнаха рибите да стават все по-ефтини и по-плашливи. Много готови риболов направихме в тази река. Все повече и повече отбори почнаха да идват, да се засичаме по реките и рибите станаха все по-плашливи и по-малко риби се фащаха, бяха много трудни, особено на официалните места за практикуване. Накрая вече беше много тегло да се лови, защото постоянно има риболовци, постоянно някой минава, постоянно замята. Беше доста трудно. Ето варианта на водене, хубаво с другата ръка да се дошъл от много. Тук върнаха много. Имаше един момент, в който почти не се поземяха. С замятането е малко но досещането е невероятно. Ето да издаем още една преди. Ще почнем сега да съм състезание, защото сега така. Вау! Да кажем, всяко второ подава. Много точно това билче ги пръсна. Значи както някъде около 15 или 20 риби за утрите да направя. Да, айде, са чели. Видим какво се случва. Още риби. Накрая вече взеха да стават много почти, но и остави за известно време. Защото този риби за Да, да се почне. Много време ли ще просто почваш да ги търсиш по-надълбоко. Пак това. На нимфа. Много червено слагат при нимфите винаги. Червени опашки, червено зад врата, като хакъл или като така да стърчи леко. Има и такива. Значи, по тези реки беше огромен проблем на самото състезание. Много маломерни риби се фащаха. Нормата беше 20 см, 18 см. Имаше риби под 18 см, имаше риби на границата, фащаха се, но имаше и големи риби по 40 см. Затова трябваше все пак по-дебело отново. А има ли начин да ги селектираш, да хващаш примерно само големи или само? Ами аз основно фащах... Как се опитам? Да. Значи на дъното, колкото по-дълбоко, толкова по-големи риби фащаш. Да. Ловяха на мокра мука също, но хората имаха проблеми много с малките риби. Изключително кълвяха на нимфи с червени глави. Защото само американки имаше в тия две реки, нито една балканка. Изключително кълвяха на нимфи с червени глави. Сега ставаше да не се лека да ви покажа нимфите точно, но ще се случи това по-добре. Аз видим твоите така, да видим наистина. И така, сега приключихме с тренировките и всичко и дойде време да откриваме. Откриването беше много готино, много интересно и много снимки имаше, много отбори, много хора се запознахме. Индивидуални участници, общо 23 държави имаше, като индивидуални участници бяхме аз нали, от България, босненец имаше един, румънец имаше един, който е живял там 5 години в Нова Зеландия, само че на Южния остров, остана изненадан от риболова на Северния. Каза, че няма нищо общо. Да, сега ще кажа и това. Снимки пред хотела, страшна жега беше.
с тия костюми се сварихме, както сега тук беше. Нещо... Изнесоха ни шоу Маорите, имаше Маори, даже ни караха да танцуваме, ето толкова ни вкараха. Говореха ни на английски, на маорски, на нашите езици. Усещаха ни много интересно. Швед имаше един, който беше също индивидуалист, игра много добре на езерата. Много интересно. Той каза, че на езера не лови, обаче смазна езера. Сега тук откриването, много народ. Вкараха ни в тия къщи маорските и днесоха ни шоу програми, караха ни да танцуваме с тях. Беше много забавно. Официална част малко. Ами ето се гледаше доста така. Сега Човекояци ли, дека? да, човекояци ми да. Кама ни разни късмет. Ами то да, направо си има места, дето казват, че има места, които отиваш, оставаш си. Значи там си маорски племена, направо така си живеят. Оставаш си колата и е хубаво да я останеш отключена, за да мога да влезна в предвид, че няма нищо. Че е кола на риболовец и остава спокойно да ловиш по реката. Има места, където не мога да стъпиш. От самото състезание много риби, много снимки и риби няма. Защото аз все пак да се състезавам. Не съм отишъл да... Но на тренировките първите 2 дена беше много интересно и имаше възможност да си избереш между двете, на едно езеро тренировки да отидеш и 2 реки. Значи аз първият ден отидох на езерото, защото на мен езерата не са ми чак толкова познати и исках все пак да имам някаква практика на езерото. Обаче тази тренировка се оказа много измамна, защото езерото, на което бихме на тренировката, нямаше абсолютно нищо общо с реката. И ловихме. Поляците изнесоха невероятно шоу, фащаха по 2 риби. Чифт ги вадаха, не знам какво правиха, но фащаха постоянно. Ние фанахме някакви риби. Ето тук трябва да има снимки. Още това от откриването с нашия приятел Малтиец. Се случва много големи, затова не се смята. Да само искам да ви покажа снимки от практиката на езерото, защото... Бегам от там, да. Ето ги от тренировки. Снимки от езерото риболов с лодка, много хубави лодки с моторчета. Риболова беше на езерата. Имаш ли тия мотиви, където има на езерата? Основно дам сълфа, нещо удобно, нали? Само че с по-дълги опашки, водни кончета, имитации на водни кончета, с бавно, бързо и всякакво друго придърпване на различни дълбочини. Въпросът беше да се намерят рибите. Ето за тия мухи става въпрос с червените глави, които ловихме американките по реките. Ами не, волфрам. Много тежки с яребица, фазан и червено насякъде трябваше да преборъчвам. Това бяха местните нимфи, които ги използват като постоянно всеки ги ползва тия мухи. Това бяха най-основно ловените мухи. Всеки ловеше с тези мухи. За ето ще ги пуснем да се червено насякъде. Тази нимфа, значи аз на така нимфа си фана голямата пастърва, точно е такъв размер. 70 центра пастърва, ето на тия нимфи. Се ловеше и на състезанието почти всички ловите. Представя дали ще го сложиш тук червеното или тук. Едва ли може да решава. С такива нимфи свалят. С такава нимфа свалят. Аз такава нимфа свалят основата в това си го намерих на ръката. И големи